last match for today. Olimpia Moldova versus Akademia Spartak Russia. Action TV, включваме се пряко от плажната ивица на Варненския район Спарухов, където ще я проведем последните две срещи от третия международен турнир по плажен футбол Варна International Beach Soccer Cup 2019. Аз съм Красимир Николов. Надявам се, че през последните два дни сте се насладили на плажни спортове и плажен уикенд. Започваме с двобоя пред последния в програмата, девети между отборите на Молдова и Академия Спартак Москва до 23 години. Съдини на тази среща ще бъдат Владимир Дашков, Стоян Димитров и Иван Кирилов. Ето и съставите на двата отбора. Започваме с представители на Молдова, които ще бъдат и цяло в синспортен екип на вратата с номер 1 Алексей Капсамун, който е вратар и капитан на отбора. 3 Григорий Кожукари, 4 Александър Арефиев, 7 Валерио Костин, 8 Корнелио Павалаки, 9 Николай Шкиопо, 10 Андрей Флоря, 11 Николай Игнат, 13 Александро Еремия, 15 Кристиян Горджуй и 12 Михай Портареско. Представителите на Академия Спартак Москва до 23 години на вратата с номер 25 Ираклим Мумладзе. Другия вратар 22 Иля Штанин, 28 Димитрий Шаталов, 21 Максим Егоров, 34 Иля Капленко, 31 Артем Изобрицки, 29 Руслан Пернай, 24 Андрей Одоев, 27 Михаил Цигаменко и 32 голмайстора до момента с най-сериозни шансове да спечели приза Валерий Баландин. Играещ треньор е Руслан Пернай, който за тези от вас, които са наблюдавали вчерашния двобой, получи червен картон, но след като всички отбори дадаха съгласието си, ще може да играе в днешния двобой, както и евентуално получили червен картон от домакините от НФК Спартак Мартин Великов, но затова по-късно. Сега следва и поздравите на двата отбора, само да спомена и да повторя по-точно, че турнира е част от събитията от богатия календар, посветени на програмата Варна Европейски град на спорта 2019. До мен тук е отново е нашия гост коментатор Петър Пушкаров, който сега ще ни сподели своите очаквания за този двобой и изобщо оценката му до изминалите 8 срещи от третото издание на Варна International Beach Soccer Cup 2019. Добър ден и от мене на зрителите на B1B телевизия. Първо да благодарим на вашата телевизия, че прави съпричастна общността към този атрактивен спорт, плажен футбол. Мисля, че всички виждат, че се получава един изключително добър турнир, който е част от подготовката на отборите за Евролигата национални, за Шампионската лига за нашия отбор Спартак. Мога да кажа, че до момента организацията е перфектна. Отборите са много доволни, както от условията, които предоставяха домакините. Можем да си пожелаем малко повече публика. Да, да, това е малко повече публика. Надяваме се да може да изградим и по-голям терен с по-големи стационарни трибуни, за да може вече повече хора да разберат, че има и такъв терен във Варна. Относно срещата, която предстои, отбора на Олимпия, който е в общи линии, това е гръбнака на националния отбор на Молдова, почти сигурен шампион на турнира тази година. Срещу отбора на Академия Спартак, мисля, че ще бъдем свидетели на един много открит двубой, тъй като и двата отбора не играят за нищо, играят за своята чест. Сега се пак да уточним за тези от нас, които, уважаеми зрители, не са наблюдавали предишните наши живи предавания в петък и събота. Изминаха вече 8 мача. Отборът на Молдова е с 3 победи и, как бих казал, най-реален претендент за първото място. Дори, може би, ако загуби тази среща, отново ще бъде начало в класирането. Докато за младежката формация на Спартак Москва, така остава, бих казал, почетното четвърто място най-вероятно, тъй като поляците от Селесия допуснаха вече 4 загуби, отпътуваха за родината си по дали ангажименти. Не бъркам до момента. Да, точно така. За съжаление, не можаха да присъстват на закриването. Те затова по тази причина изиграха и 4-те си мача до събота. Благодариме им за това, че отново станаха част от този турнир.
и с нетърпение казаха, че очакват покана за до година за същия турнир. Още от сега? Още от сега са готови да идват, само и казаха да кажем датите, за да могат да си го включат в календара. Аз съм впечатлен пък от футболиста с номер 7, опитния Рафал Мордон, който наистина прекрасни изпълнения, професионалист до така дъното на душата си. И двобой, който ни предстои след час в 11 часа, може би, не може би, а е пряк спор за второто място, първенец на България МФК Спартак срещу Динамо Батуми. Точно така, победител от тази среща ще заеме второто място в крайното класиране. Дори при загуба на отбора на Олимпия от Академия Спартак, преки се гледат резултатите от преките двобои, затова следващата среща ще бъде един вид финал за второ и трето място. Какво очакваш от предстоящата среща? Младите руснаци ще могат да се противопоставят на опитните молдовци? Ами, какво да ви кажа? Просто съм очарован от начина, по който се представят тези млади футболисти. Като това са момчета на по 17, 18 до 23 години. Нагледен пример за това как трябва да се развива плажния футбол. В разговор с Руслан Пернай, който е старши треньор на отбора и играещ, но той също така е и директор на Академия Спартак. В академията тренират от 7 годишни деца по 3 пъти на ден. Целогодишно тренират плажен футбол. Около 250 деца е цялата академия на Спартак. Така, наистина, адмирации. Аз вече споменах, на мен лично поне ми направи впечатление, надявам се и на зрителите, които наблюдават нашите преки включвания. Футболиста с номер 32, Михаил Баладин, който, уточнявам, пак играе с така сериозна контузия на глезена. Дори успях да разговарям с него преди началото на двобоя. Каза, че усеща силни болки, но стиска зъби. Бих казал повторение на стар ремейк за Родино и едва ли някой друг футболист, така от по-западните държави, би го направил да се жертва. Да, значи той, по думите на Руслан, това е една от бъдещите звезди на плажния футбол в Русия, според неговото мнение. Предвещава му изключително добро бъдеще, дори вече е хванал окото и на старши треньора на руския национален отбор до 23 години, дори има повиквателна. Наистина, чака го обляскало бъдеще. Започна, между другото, двобоя. Надявам се, вече виждате. Няма все още сериозни положения пред двете врати. Алексей Капсамун започва. Капитана и вратар на молдовците. Пред него в четвърти Александър Арефиев. И сега видяхте едно прекрасно изпълнение. Страхотно изпълнение на, бих казал, топ реализатора на молдовския тим Николай Игнат, който докосна топката с глава и открива резултата в този препоследен девети двобой. Николай Игнат извежда Молдова на престижната Академия Спартак. Освен него, на терена с нощи с номер 8 Корнелио Павалаки, казахме четвърти РФФ, и с номер 3 Григорий Кожукари за младежката формация на Академия Спартак. Освен голмайстора Баландин, 28-ми Шаталов Дмитрий, 31-ми Артемий Зубрицки, 21-ми Максим Егоров. И на вратата е Иракли Момладзе. Да се върна към Руслан Пернай, който, въпреки така в сериозна футболна възраст, показа доста с големия си опит, добри изпълнения. Явно и с личния си пример ги увлича на терена. Макар че вчера бе декориран в червено, но има го и това в играта. Да, той явно прегоря в вчерашния двубой. Много е емоционален. В повечето случаи той е много взискателен към неговите футболисти и оттам се получават тези искри, които припламват на терена, но това е част от спорта и той за това е тук, за да може да обучи колкото се може по-добре тези млади играчи. Както виждате, независимо от възрастта, крехката възраст, която имат, виждате по какъв начин играят, като равен с своите батковци. Да, особено показателен е факта битката им с Динамо Батуми от Грузия, където след продължение и ДУСПИ отстъпиха наистина мъжки и достойно бореха се до последно. Да, още едно доказателство, че тези футболисти, макар и толкова малки, вече са подготвени за големия плажен футбол. Трябва да споменем, че с номер 29 вече на терена е Пернай. Трябва да му обърнете малко по-особено внимание. Сега първа опасност за
Академия Спартак. Добра намеса на Капсамун. Още веднъж ти каза в началото на първия ден на преварата, че вратар е най-важният играч, може би. От кои отбори тега ти правят впечатление вратарите? Значи няма някой, който да се изявява повече. Както виждате, абсолютно всички вратари. В съвременния плажен футбол това е една трета от отбора е вратаря. Виждате, че те разпределят топката. Това е един вид като плеймейкъра в нормалния футбол. Вратаря изпълнява тази функция в плажния футбол, тъй като той има право и с ръце. Сега от интересно са риски. Да, и за игра с ръка е отсъден наказателен удар в полза на отбора на Академия Спартак. Да заложим кой ще го изпълни. Виждам, че Перна и... Или Баландин. Да. Точно Валерий Баландин, футболиста, за който преди малко моя гост спомена, с така предричат му бляскаво бъдеще и освен добрите си реализаторски умения, видях, че на няколко пъти не от така наречените лаком за гол футболисти. Има поглед и когато вижда, че не в най-добрата изгонна ситуация, дава шанси на своя съборник. Сега обаче да проследим изпълнението. Баландин срещу Капсамун. Възможност на Академия Спартак да изравни резултата. И въпреки намесата на Капсамун, поредно попадение за Баландин. Гол за Академия Спартак, негов автор номер 30. Малко в аванс ви издарах, но наистина Баландин е така най-сериозният претендент за гол майсторския приз. Разбрахме от Симеон Христов, наставника на домакините, че ще има и други награди, както и ти спомена в началото, индивидуални за вратар, може би за MVP. Точно така, за MVP и за най-добър вратар на турнира, като за момента Баландин със своите, това е неговото девето попадение, води в гол майсторската ранглиста. Да издариш още малко. Има ли някой, който може да го стигне при добро стечение на обстоятелства? Поляците вече няма кога да претендират. От модуловците може би Николай Игнатиев най-много. Да, точно така. Той е следващия с 6 попадения, който е. Значи и... пряка битка за голмайстор. Точно така. И в отбора на Спартак от Варна Станислав Джамбазов е с 5 попадения за момента. Само, че разбрахме, че той е на изпит и не знам дали ще успее да стигне на време. Надяваме се по-бързо да си реши задачите, за да може да дойде да играе. Да, това е съдбата на аматьорския футбол. Всеки има някакви ангажименти. Все пак учението в момента е на първо място. Разбира се, ти спомена, че той пропусна предишния сезон, само че тази година така започва много добре. Още в началото надяваме се да пика му да бъде в Назаре. Точно така. Преди 2 години направи изключително представене и в националния отбор. И всички специалисти бяха просто възхитени от неговата игра тогава. Виждат, че той е висок, снажен футболист и много добре физически стои на пясъка. Да обележим сега едно страхотно изпълнение отново на опитния Пернай от много близка дистанция, но добра позиция бе за Ел Капсамун. А и топката бе в тялото му, успя да реагира. Въпреки това адмирации и за двамата. Все пак предполагам, зрителите повече ги интересува представянето на нашия шампион ФК Спартак. Генерална репетиция преди тази годишно издание на Шампионската лига. В какво състояние така е според теб? Като изключиме проблемите с окомплектоването на състава, но те бяха ясни още и преди началото на турнира. Мисля, че отбора навлиза във форма. Затова и този турнир, за да могат момчетата да се сработат вече в игрова обстановка. Според моето скромно мнение, мисля, че са готови вече за Назаре. С съответно футболистите, които така ще вземат участие, които в момента не присъстват, но ще вземат участие, нивото немислимо ще се вдигне. За съжаление, голмайстора на държавното първенство Филип Филипов също не може да участва на този турнир. Румънската звезда. Да, Мариан Мачука успя само в една среща да вземе участие. Нямам информация дали ще играе в следващия двубой. Но в общи линии това е отбора. Мисля, че момчетата са готови и ще се представят достойно в Назаре. Въпреки тежката група, която попаднах. Да, за тях ще говорим като започне техният двубой. Сега се върнем на терена. Ти спомена вече адмирации само за младите момчета на Академия Спартак. Знаем, че в Русия всичко, което се започне, се изпипва до край.
Малко повече за тима на Молдова, който също има млади играчи, но има и доста опитни. Така добра сплав явно са създали молдовците. Да, това на практика е националния отбор на Молдова по плажен футбол, с изключение на едно-две имена, които играят за шампиона на Молдова Жокер, които също в момента се подготвят за участие. Отбелязваме, че Андрей Флоря отново извежда почна молдовците и продължават така да са амбицирани да стигнат с 4 победи до върха. Се надявам пък младите руснаци, както винаги до сега са го правили, да се борят до последно. Така тактическо бе това попадение като че. Абсолютно заучена комбинация, която успяха да добре да реализират молдовските футболисти. Няколко думи да кажем и сарийския състав, най-добрите родни рефери. Имаше искри на няколко пъти. Справят се, предполагам, с ситуациите според теб? Искрите са неизменна част от спорта, като във всеки един футбол. Тук все пак контакта е по-близък между футболисти и съди, но мисля, че няма някакви фрапантни пропуски от страна на съдийския състав. Да, има грешки, както и в съдите. Човешко? Човешко е, както и при съдиите, така и при играчите. Няма перфектни, идеални хора, така че мисля, че всичко е наред. Да уточним, че тук няма ВАР. Да, няма ВАР. Няма ВАР. Значи, лично мое мнение е, че не трябва да се прибягва до ВАР в плажния футбол, защото ще се загуби блясъка на този атрактивен спорт. От телевизионна гледна точка, предполагам, че доста така време се губи при очертаването и изграждането на така наречените фуни. Има ли някакъв шанс да се ограничи подготовката за изпълнение? Подготовката не е, тъй като времето се спира. Не се губи игрово време, така да се каже. Да, но пък се удължава самото времетраене на спорта. По принцип, след като всичко е готово, изградена е фунията, изпълняващия състезател има право на 4 секунди след сигнала да изпълни удара. Но до сега много рядко някой се е забавил повече от 4 секунди след сигнала да изпълни, така че хората, които мислят за правилата на играта по плажен футбол, са преценили, че за момента това са идеалните условия. 2014 година се направиха някои промени в правилата на играта и всичко беше насочено главно към атракцията плажен футбол. Даде се огромна така свобода на, ако мога да се изкажа, свобода на изпълняващия задните ножици, защото това е едно от най-красивите изпълнения в плажния футбол. Значи футболиста, изпълняващ задната ножица, в момента е неприкосновен. Просто няма право да бъде докосван. Може да бъде блокиран? Може да бъде блокиран, но не и докосван. Няма право противниковия, защитаващия футболист, няма право да го докосва по никакъв начин. Да, виждам, че се спазва това правило. Да уточним и да припомним на зрителите 3 части по 12 минути с 2 минути почивка. Какво още трябва да знаят от останалите по-важни правила? От останалите по-важни правила, при равенство след трите части по 12 минути, следва едно продължение от 3 минути. Ако и в него се има равенство на резултата, се изпълняват по 3 дуспи. Ако има отново равенство след изпълнението на тези 3 дуспи, вече се изпълнява до грешка. Това е в общи линии основното. Като победителя в редовните 36 минути получава 3 точки. Ако победи след продължение, получава 2 точки. Ако победи след изпълнение на дуспи, получава 1 точка. Така, да уточним и за задържането на топката от вратаря. Секунди. Да, значи всеки вратар има 4 секунди да вкара топката след като тя излезе в фаут. Има 4 секунди да я вкара в игра. Пристанично хвърляне също. При всички изпълнения имаш право на 4 секунди да забавяш играта. Интересното е, че когато топката е в твоето наказателно поле и ти я владееш, също нямаш право да я задържаш повече от 4 секунди в собственото си наказателно поле, дори да си атакуван от противник. Споменахме в началото на нашия разговор. Жълтите картони имат доста често сега, обаче
Отлично изпълнение на Капсамун. За поредния път напомня за себе си и прави резултата 3-1 в полза на Молдова срещу Академия Спартак. Виждате отново бавно и методично молдовците трупат аванс. Та да довършим мисълта си за картоните. Жълтия картон няма никакви последствия. До червения има. И там вече трябва да уточним при получаването на гол. Така, ако е в игра футболиста, който е получил червен картон, той се отстранява от терена и няма право до края на срещата да вземе участие. Като за две минути отбора му се наказва да играе с човек по-малко. А има ли право да седне на трибуните или... Да, на трибуните може да седне, но няма право да седи на резервната скамейка. Интересното е тук, че в тези две минути, ако противника отбележи гол, то численото равенство на терена се възстановява като брой футболисти веднага. Също така много добра идея на тези, които правят правилата. А когато играчът бъде отстранен от резервната скамейка, имаше и такъв случай. Какви са последствията? Пак същите ли са? Не, в този случай той е получил... Това е автогол на Руслан Пернай. Да. Интересно как ще го отбележим. Най-опитния. Но в крайна сметка Валерио Костен е писан като гол майстор. Четвърти гол. Още в първата част, виждате, молдовците почти решават изхода от този двобой. Така ще бъде малко тежко на опитния играч да напишем като автогол, макар че случва ли се често в плажен футбол да има автогол? О, разбира се, случва се. Това е част от играта. При толкова много попадения, които се получават на матч, е нормално да се получат и повече автоголове. Да, има го. Има го често срещу, но особено след изпълнение на голф удар. Често футболистите вкарват гол в собствената си врата. Особено при силни прострелни подавания от голф удар. Сега пък има възможност веднага да се реваншира. На някой път ми направи впечатление, че не винаги използват възможността за първи шут веднага от началния удар, а вече започват и така интересни комбинации. В началото останах впечатление, че винаги се стреля от центъра от началния удар. Значи това вече са различни начини на изпълнение на начален удар, в зависимост от решението на треньора или вътре на играчите. Те имат право на доста така вариативност има при изпълнението на начални удар. Може да се стреля директно, може с подавания да се търсят крилата или бързо да се стрелят. Това вече си е по преценка, тяхна преценка. Малко изненаващо, като че ли с оглед на играта не е толкова голяма разликата, пък 4 на 1 вече в резултата, кога някой не е наблюдавал двобоя, така звучи малко стряскащо 4 на 1 за половината от първата част. Да, така е, но те са освободени психически всичките футболисти, в момента се наслаждават. Все пак опита си е опит и резултата е на лице. Румънците са доста, това молдовците, извинете, са доста по-опитни футболисти, по-рутинирани, така че мисля, че е нормално. Все пак това са млади момчета и това е четвърти матч за тях. Колкото и да е, те са с доста по-крехка физика, отколкото всички останали. Аз все пак искам да благодаря за благоприятните атмосферни условия, въпреки че напича така здраво, но мисля, че идеално време за плажен футбол. Абсолютно, това са нормалните условия за плажен футбол. Нито много топло, нито много студено. Свикнали сме и на по-горещо време да се провеждат футболни срещи. Интересно... Видяхме, че и дъжд имаше. Да, интересното е, че когато се провеждат такива официални международни турнири, практиката е редовно да се по време на почивките да се полива терена с вода. Сега видяхте още едно прекрасно изпълнение на задната на Руслан Перн. Въпросът е, че както и казал и Христо Стоичков, няма възраст, който го може, го може. Да, така е. Който си го може. Много опитен футболист, бивш национал. Директор каза на академията. Да, директор на академията. Интересното е, че е играл за два национални отбора. Въпреки, че в момента е руснак, той е играл за националните отбори на Молдова и за националния отбор на Беларус. Също така е бил и старши треньор на отбора на Беларус. Е такава богата визитка, едва ли някой може да се похвали. Да, това е един от легендите да, в плажния футбол. Сега отново възможност за пряк обстрел, да видим дали макар и сериозната дистанция, видяхте, хубав, много плътен шут.
така, въпреки че покрай вратата, правим впечатление, че Капсамуни от така върти през малко споменахме. Да уточним само края на първата част на този предпоследен двобой от третото издание на Варна International Beach Soccer Cup 2019. След 12 минути игра, първата третина, Молдова срещу Академия Спартак Москва, резултат 4-1. Така очакваме и повече зрители за награждаването след края на втория двобой. Виждам, че тук е главният експерт на дирекция спорт към община Варна, Георги Арнолдов. Сега предстои 2-минутна почивка за състезателите на двата отбора. Както разбрахте, със сигурност едва ли чудо би ги спряло молдовците към първото място в третия международен турнир по плажен футбол. Въпреки това виждаме в момента Арлет Василия, техният наставник, как надъхано ми обяснява какви схеми още могат да прилагат срещу съперника. Това означава за голям професионализъм, въпреки че водят убедително в резултата и при друг развой отново ще станат първи. Явно е максималист, иска всичко да се изпипва до последния детайл. Доста по-спокойно е в лагера на Академия Спартак, тъй като там също всичко е ясно. Те ще останат на четвърто място. Далеч по-скромен актив, но по-важното за тях е, че трупат необходимия опит. Както разбрахте, млади момчета на 18, 19, 20 години. Изключение, разбира се, прави Руслан Пернай, който разбрахте с каква богата визитка разполага и за колко отбора е играл, който сега в малко по-спокоен тон обяснява на по-младите си момчета как трябва да противодействат, които наистина показаха няколко добри изпълнения. Далеч по-интересно, уважаеми зрители, ще бъде следващия двобой. Спрях сблъсък за второто място между шампиона на България МФК Спартак и грузинския Динамо Батуми. Край на почивката и начало на втора част. Да видим дали сега ще има смяна на тактиката от двата отбора или ще продължат по същия начин, който започнаха. Академия Спартак до 23 години. На вратата остава с 25 номер Иракли Момладзе. Играещия треньор с 29 Руслан Пернай, 21 Максим Егоров, 28 Дмитрий Шаталов и голмайстора Валерий Баландин с номер 32. За молдовците отново на вратата капитана Алексей Капсамун. Трети Григорий Кожукари, 8 Корнелио Павалаки, 11 голмайстора Николай Игнат и четвърти Александър Ерефиев. Сега успяха да се справят с това нападение молдовците. Все още вече минаха към схемата 2-2, както каза и Симеон Христов и Петър Пашкаров. Най-популярната в момента в плажния футбол, която се практикува почти от всички водещи отбори. Сега Момладзе много се забави. Бе атакуван от Николай Игнат. Вдига той ръка, дали получава топката. Отлично свали и прекрасно изпълнение. Гол на Корнелио Павалаки, прави резултата 5-1. Виждате колко бързо, светкавично просто. Колегата изпусна, може би, това страхотно попадение. Капсамун видя, че Николай Игнат е сам. Тъкмо говорих за модерната схема, която практикуват 2-2. Как Николай Игнат свали прекрасно топката на своя съборник и той от такава позиция няма как да пропусне. Защо тази схема е най-често практикувана 2-2? Ами, това е основната схема в плажния футбол. Може би дава най-добри резултати при бързи такива атаки. Когато топката е във вратаря, той има вариативност да разиграе по този начин, да прехвърли или наляво, или надясно. Съответно, ако е наляво, десния влиза вътре, ако е надясно, левия влиза навътре, за да може веднага да му се подаде, както видяхте и така се получи попадението. Сега видяхме, че отново изпитва болки. За съжаление, Валерий Баландин, казах ви, че играе вече трети ден, четвърти матч с доста силна болка и проблеми в глезена, но не се отказва. Дано само да не се окаже по-сериозно после.
травмата. Да, надяваме се да продължи да играе това младо момче. Доказва, че има страхотен хъс и характер. Въпреки болката, която изпитва, виждате, че остава на терена и иска да продължи да играе. Сега видяхме още една проява на коректност и на фейерплей. Именно опитният Пернай върна притежанието на съперника, както трябва и да бъде, разбира се. Абсолютно. Все пак фейерплей е на първо място. Ако се върнем на темата за вратарите, тук не знам дали ще съгласиш с мен. Единствено, може би, бих казал, човека с номер 22, с фамилията Левандовски, може би не бе на нивото на останалите, тъй като им първо инкасира най-много голове и то, по мое мнение, доста така непредизвикани грешки от негова страна. Предполагам, че не е имал шанс за изява, още повече знаех, както и ти каза, че негов конкурент на вратата е националният вратар на Румъния, Андре Пал, който също се контузи. Да, да, точно така. Той е втори вратар все пак в отбора на Силесия. За съжаление, контузиите са част от спорта. Неприятно се получи, че Андрей Пол още в първата среща се контузи. Това е вратаря на националния отбор на Румъния. Така, ти спомена, мисля, че вече веднъж за къде се подготвят молдовците и там и Олимпия специално. Молдовците се готвят да участват на Евролигата по плажен футбол за национални отбори. Спартак, вади, вади, вади! Младите руснаци, предполагам, трупат опит. Абсолютно, това е част от тяхната подготовка. Интересно, дали имат младежка лига по плажен футбол в Русия? Да, имат първенства. Точно това и Руслан Пернай в частен разговор сподели, че следващата седмица започва първенствата, детските първенства по плажен футбол в Москва и областта в Москва. Като при него започват от 7-8 годишни футболисти. Така, имаше едно предаване. Кога ще ги стигнем? Сега вече руснаците. Да, вече руснаците. Също така и украинците действат по същата схема. Украинския плажен футбол също се развива много бързо. Въпреки, че има политически разминавания там, плажния футбол не го вълнува това нещо. Той каза, че имат много добри отношения с Украинската федерация по плажен футбол. Не само по плажена и по нормалния футбол. И дори са поканили отбори. Мисля, че някъде около Сочи ще има такъв детски турнир и там ще участва дори украински детски отбори. Похвално. Наистина политиката ни трябва да бъде така като мерило и да бъде повлиявана. Наистина трябва да се подкрепят особено съседните държави. При нас до каква степен така сме стигнали до изграждането на пирамидата? Откъде сме още основата? Ами да, сега не знам дали сме положили основата или още копаеме дупката за основата, но да, провежда се един детски турнир в Шкорпиловци всяка година. Само един? Да, за момента е само един. Надяваме се да станат повече. Този турнир е и международен, като пристигат и доста така детски състави, главно от бившите съветски републики. Има и 2-3 български отбора, които взимат участие, но все още сме доста далеч от нивото, което показват руските и украинските отбори. Тоест правим плахи стъпки. Да. Нямам представа какъв е проблема точно в момента с детския футбол. Може би не е толкова популярен плажния футбол сред учащите се. Въпреки, че тук във Варна доста често се говори за плажен футбол. Сега отчитаме една грешка от малкото на Иракли Момладзе след удара на Валерио Костин, който прави резултата 6-1. Казахме обаче, резултата не е толкова важен, както и Симеон Христов сподели. Тук повечето всички отбори са дошли за обиграват съставите си. Така е. Това е един Иракли Момладзе, много млад вратар, който показва изключителни качества. Да, неопитността в конкретния случай му изигра лоша шега,
но пък вчера показа изключително... Невероятен матч. Да, невероятен матч, рефлекси, спаси три дуспи, което е нещо уникално. Сега другия младеж, Иля Штанин, който мисля, че е също на 17-18 години. Да, това е още по-малък на възраст играч, но това е пътя. Дава се път на малките да могат да се обиграват. Те виждате, че те трябва да прегорят първо в играта, за да могат да са готови след това да върват нагоре. Сега, ако се върнем пак към нашите отбори, сега отлучни изпълнение на Максим Егоров и добра намеса на Капсамун. Забелязваш ли подмладяване в така основните отбори, които участват в родното ни първенство, като започнем от МФК Спартак? Идват ли така млади надежди отдолу? Отдолу е малко силно, казвам. Отдолу е малко силно, да. За съжаление, това са единици, в които и да отбори. Така, понеже следа плажния футбол последните 10 години, за съжаление, за момента горе-долу футболистите са едни и същи. С нетърпение очаквам да видя новия отбор от Стара Загора, който ще вземе участие в държавното първенство. Да видим те с какъв състав ще се явят. Очаквам Бургас също така да направят... Такъв голям град. Да, боеспособен отбор за държавното първенство. Но, за съжаление, единици са тези, които се запалват. Основно идват футболисти, които са практикували футзал или мини футбол до момента. Отбелязваме седмо попадение. Този път Николай Игнат. 7-1. Първо във вратата, пазена от Иля Штанин. Така че завързва се битката за голмайсторския приз. Така Николай Игнат наближава вече Баландин. Да, той е само на две попадения. Все пак има още време, за да го настигне. Ще бъде интересно, ако двамата завършат с еднакъв брой голове. Дали Симеон Христов е подготвил две награди. Е, тук сега да видим. Да. Прави чест и на Пернай, че въпреки така очертава се тежка загуба, даде шанс на другия млад вратар Иля Штанин. Момчето трябва все пак трябва да трупа опит. Видяхте много да се старае при загряването на тренировките. По-спокоен е днес Пернай. Да, това е все пак и целта на участието на неговия отбор в този турнир. Да обиграва момчетата, да ги хвърля в игрова обстановка, за да могат да усетят какво е на терена. Мисля, че те до 2-3 години ще са част от големия национален отбор на Русия по плажен футбол. Със сигурност вече виждаме и с ярко-жълтите екипи, може би най-атрактивният отбор, обаче да проследим тази опасна атака. Отлична намеса на младия Штанин. Кожухари излезе сам срещу него, но младокът се справи, застана прекрасно. Атрактивният тим, да се довърши мисълта, на Динамо Батуми от Грузия, които обещаха грузински танц. За първо място няма да го видим явно. Надявам се, може би по-малък за второ или по-вероятно за трето, ако отстъпят на нашите шампиони. Много атрактивни, за тях ще говорим малко по-късно. Да се върнем към дълголетието в плажния футбол. Седейки по това Рафа Мордон, Пернай, явно има почва така на доста по-зряла възраст да се играе плажен футбол. Да, стига да си добре физически подготвен и да се опазиш от контузии. Може до 40-42-3 години спокойно може да се практикува плажен футбол. Дори на доста високо ниво. Примери са Богослав Сагановски, Диан Станкович, едни звезди на плажния футбол. Когато те се, така да се каже, когато нямаш материал, прибягваш и до възрастните и опитни футболисти, но отборите, държавите, които имат много футболисти, които практикуват плажен футбол, те непрекъснато подмладяват своите състави. И това е основата, която трябва да се работи и в България. Да има повече популярност, да има повече футболисти, които да практикуват плажния футбол. Да, това е добре, че има стари пушки, които дават опита, но трябва да имат и млади. Да, в България мисля, че е единствено отбора на ФК Русе, който е част от държавното първенство по плажен футбол. Само той има, доколкото знам, детско-юношеска школа за плажен футбол.
позволяват го и условията, тъй като те имат изграден стационарен стадион в близост до градския стадион в Русе. Да, наистина адмирации за русенци. Вече ще аплодираме и Стара Загора, да видим все пак какъв отбор. Надявам се и Бургас също, като втория по големина на родното Черноморие, да събере боеспособен състав най-вече, не само да участва. А се надяваме и други центрове, защо не, доста от курортите не имат възможност, както ти каза, могат да изградят и в Слънчев бряг, Несебър, Созопол. Надявам се и по Северното Черноморие, може би там Каварна, Бълчик, Шабла, Доран, кога... Имаше, да, имаше една година участие от отбор от Шабла. Нефтяник, мисля, че се казваше, да, да. Но нещо не можах да разбера. Може би организационно и след това приключиха участието. Фойерверк? Да, еднократно участие беше. Тук и место може би да спомена, че дълги години в държавното първенство участваше отбор от Габрово. За съжаление, след смъртта на техния президент всичко приключи, но те бяха едни от първите отбори, които участваха в държавното първенство по плажен футбол. Както и в Румъния се случва. Да. Ами жалко, Габрово също. Това не означава, че ако нямат излъз на море. Сега отлична възможност за Молдова и тук Андрей Флоре сам можеше да комбинира с Николай Игнат. Прояви така лек егоизъм, бих казал в кавички. Но ми можем само да адмирираме да има нови центрове у нас, да може да се разшири географията, както казваме, и повече млади хора да се запалят. Тъй като знаем напоследък какво е с телефони, таблети и наднормално тегло. Да, проблем. Всеобщ проблем е навсякъде. Надяваме се, че има и разумни така млади хора, които да загърбат съвременните телекомуникационни системи и други устройства и да обърнат повече внимание на спорта, активния спорт. Да, надявам се и отговорните фактори, от когото зависи да наблюдават нашите преки включвания по BioAmbi Action TV, да така направят необходимото да се увеличи популярността, да се създадат и бази, разбира се, което е най-важно. Да, и да се така да се отвори този спорт повече към хората, които са готови да подпомогнат финансово този спорт, защото без финансови средства е много трудно да се върви напред. Апелирам към хората, които имат възможност, нека да помогнат на плажния футбол, за да може да се развива той в България. Защото имаме... Сега отбелязваме прекрасно изпълнение и втори гол в днешния двобой, вече 8 на 1 за Молдова. Капсамун от собствената си врата. Тук имаш ли грешка според теб на Штанин? Той е малко по-нисък на ръс, въпреки 2-3 много добри намеси, но може би и не спасяем. Да, за неговия ръс мисля, че беше не спасяем удара. Беше излязал малко напред, което е абсолютно нормално за плажния футбол, но тук вече играеше ролята на ръста. Но той показа 2-3 изключителни спасявания за тази възраст, която има. Мисля, че има светло бъдеще и той. Но на мен е много добро впечатление ми прави и Ираклим Омладзе. Да, подкрепям те напълно. Случвало се е така, имаш богат опит по плажните терени. Край на втора част, при резултат 8 на 1, Молдова срещу Академия Спартак. Мисля, че, както казахме, че резултата не е най-важното. Двата отбора, въпреки така горещо време, дават всичко от себе си и младоците от Академия Спартак и молдовския тим. Исках да питам дали се е случило вратар да стане гол майстор на някои от турнирите. Е, за момента не се е случвало, но има не е доста. Да, не е късно. Има да, доста от вратарите отбелязват по 2-3 гола на матч. Доста добри изпълнители има. Вратаря на Португалия, вратаря на Испания са едни от най-добрите, също на руския национален отбор. Много често отбелязват гол, но това вече не прави впечатление на никой, защото тук вратаря е почти част от отбора, който е на терена и той е, колкото и мога да отбележат футболистите, толкова може и той да отбележи гол. Така аз тук бих се върнал на темата, както ти каза, хората, от които зависи да помогат на плажния футбол. Още повече сега е момента да се използва инерцията на Бялата лястовица, МФК Спартак и този пробив, който прави в Европа. Не само МФК Спартак, е и националния отбор на България. Да, наистина след
Мога да кажа изключителното представяне на, и на национални отбори на Спартак през миналата година. Мисля, че сега е момента да им се помогне да се развият още повече, защото по мое скромно мнение в момента национални отбори има нужда от един лек тласък, за да може да се развие много по-бързо и да влеземе в дивизия, което не мога да кажа, че е мираж, но мисля, постижимо. Че абсолютно постижимо е на фона на това, което показаха момчетата миналата година и на фона на представенето спрямо другите отбори. Значи просто виждаме едно страхотно израстване на националния отбор. Трябва... Освен отбора, да, всички фактори, ако работят на максимум, мисля, че е реалност. Така, проблема е един, това е финансирането на националния отбор. Ако националният отбор участва на колкото се може повече турнири, той ще се обиграе. Отделно от това, всеки един отбор, ако участва на повече турнири, той печели повече точки за ранг листата. Независимо дали губиш или печелиш срещите си, щом участваш на турнир, самото участие дава точки за световната ранг листа и съответно вече при жребиите имаш много по-лесни съперници. Така, още повече турнирите са по-полезни, когато играеш срещу много по-силни отбори от теб. Да, така е, но е нагледен пример. В момента българският национален отбор е водач на група в дивизия Б. Това до момента не се е случвало никога. Ние бяхме поставени за в дивизия Б при жребия. Съответно, получихме доста по-леки съперници за разлика от предишни години, когато трябваше да побеждаваме по трудните съперници, сега вече, нали, по-лесно. Но да не се заблуждаваме, силите са абсолютно изравнени вече в, както в дивизия, така и в дивизия Б. Да, както си говорихме вече, силните си остават силни, сега отлична нощ за Пернай, макар и в страни, а тези, които са под тях, се израстват и става едно сближаване на... Точно така. Може би единствено отбора на Андора, така е едно стъпало по-надолу от всички останали отбори, които взимат участие в Европейската лига по плажен футбол за национални отбори. Всички останали, според мен, са на почти едно ниво. Да, съм имал възможност да бъда в Андора. Там с отбора на Черно море играха с Сан Джулия или Сан Хулия, така че това е джудже, нали? В смисъл нямат никакъв подбор. Сега малко странно ще е, ако и те вече. Да, да, но виждате какво прави пък отбора на Люксембург. Люксембург, да, вече, да, няма футболни джужета. Да. Вече няма, видяхте какви мачове изиграха, дори клубния отбор Дюделанш, ако не се лъжа, видяхте какво направи в Лига Европа. Сега пропусна Николай Игнат, имаше отлична възможност и тук сирийски сигнал. Уважаеми зрители, предполагам, че тогава не се сърдите, че не обръщаме толкова внимание на това, което се случва на терена, тъй като класиране и като емоции, така почти всичко е ясно. Предполагам, за вас е по-интересно да разберете какво се случва в родния плажен футбол, атрактивен спорт, който обаче е необходимо да се помогне, за да така продължи да се качва нагоре по стълбичката, колкото и трудно да е това. В случая видях вчера, че молдовците подариха екип с номер 10, любимия на наставника Симеон Христов, от знак на благодарност, че има такъв турнир и могат да гостуват на него. Абсолютно. Дори вече получихме покана за участие в турнир, който те ще направят в Кишинев, в центъра. Похвалното е, тъй като тук е и президента на федерацията, и спонсора. Така малко завиждаме в момента. Благородно. Да, завиждаме им, защото са получили разрешение, даден им е терен в центъра на Кишинев, даден им е терен и са получили абсолютно всички разрешителни да могат да построят стационарно игрище за плажен футбол, закрито при това. Значи и финансово им е помогнал? Финансово е помогнала и федерацията, и държавата в лицето на общината в Кишинев. Аз мисля, че спортният министър Красен Кралев е отворен към всички видове спортове, така че... Да, той не... Стои от морската столица. Да, той доказа, че не го интересува спорта в добрия смисъл. Той е готов да помага на абсолютно всички видове спорт. Виждате какво направи. Които показват желание и израстване. Точно така, и които покажат желание да се работи. Виждате за колко, за тук за 3-4 години се поставиха осветления на абсолютно всички стадиони за нормален футбол в България, което допреди 2-3 години беше немислимо.
Да, според мен наистина тези, които се развиват, те заслужават да бъдат помогнати, тъй като има и така малко, бих казал, клубове, които функционират, но... Да, трябва да се... Вегетират. Да, трябва да се покаже желание и да се покаже, че се работи наистина за спорта. Мисля, че ако имаш такова желание, държавата е готова да помогне. Надяваме се да помогне и на плажния футбол. Така също се надяваме. Да се върнем сега обаче на терена. Един от моите любимци в кавички, Дмитрий Шаталов, получи поредния си жълт картон. Той почти няма два боя, когато да не го получи. Надявам се да не премине в червен, тъй като продължава да демонстрира. Почти във всеки един от отборите има и по един такъв провокатор. Да, да, има. За съжаление, в нашия отбор си имаме такъв, но... И да не се делим от останалите. Да, жълт картон, да. Но да, им прегарят. Някои футболисти просто прегарят. Такива са по-емоционални са. И сега след тази постъпка на Шаталов, виждаме, че Николай Игнат може да увеличи головата си сметка отново. Да видим обаче Иракли Момладзе. Вчера, както ти спомена, отрази три доспи с невероятен рефлекс. Правим впечатление, че до последно изчаква, не си избира ъгъл. Да, той изчаква да види топката на къде ще тръгне. Това означава, че той е много пъргав и има рефлекс. Този път няма. Да, този път не го опровергай. Нов гол за състава на Олимпия Молдова. Негов автор номер 11. Игнат Николае. Хетрик мисля, че е за Николай Игнат вече. Да, точно така. И вече е само на един гол от... Николае. От номер 32 от отбора на Академия Спартак. Така че битката за гол майсторския приз се завърза. Да, наистина. Има още доста минути до края на тази решителна трета част. Имаме новина. Номер 10 в състава на МФК Спартак ще се завърне официално в игра. Да, току-що разбираме, че Симеон Христов, наставника на Спартак и национален селекционер, отново ще, бих казал, повторен дебют ще направи на пясъка. Да, за съжаление, късата се налага, на скамейка го принуди отново да облече екипа. Интересно дали е подготвен. Ще видим, той ще си покаже. Активен беше при загравката. Да, и все пак допреди 2-3 години активно си участваше в отбора и в държавното първенство. Поне на пръв поглед няма излишни килограми. Да, това вече е до човека, поддържа изключително спортна форма. Така имаше и двобои, които стигнаха до 15-16 попадения. Това нормално ли е в големия плажен футбол? Толкова много? Да, нормално е, както е нормално и 2 на 1. Видяхте, да. Това е в зависимост от тактиката на двата отбора. Ако тръгнат да се дебнат и да се изчакват за грешки, се получават малки резултати. 2 на 1, 3 на 2. Но ако играят открито, без никаква... Виждате, че се вкарват и доста голове. Така, имало ли си случай да приключа при нулево равенство? Не. За момента не съм бил свидетел на такъв резултат при нулево равенство. Да, е голям куриоз оглед на многото възможности за удари. Да, така е. Но, примерно, 1 на 1, 2 на 1, да, има такъв случай. Мисля, че и 1 на 0 някъде бях срещал, че е завършил така двубой. Но 0 на 0 за момента не съм виждал. А най-резултатният матч, за който знаеш? Не мога да кажа, но... В смисъл има над 20 попадения? О, да, при всички положения има с много попадения. Така, може би между два доста неравностойни отбора е възможно да стане? Възможно е, да. Зависи от нивото на играчите. Според мен е в съвременния плажен футбол 7-8 гола, 9, 10, до 10 гола до 10 на матч. Да, мисля, че е стандартно. То зависи от вратарите, разбира се. Да, и не само от вратарите, и от изпълнителите на терена, да. Но пък повече попадения са повече така атракции за зрителите. Явно със сигурност е по-предпочитани. Разбира се, че повечето голове дават по-голяма атракция. Само с задна ножица. Да, да, да. Това е... Виждам, че с голям интерес Иван Киров слуша нашия коментар. Явно е доволен от това, което казва колегата Пушкаров.
Готви се за шампионската лига в Назаре. Спомена вече няколко пъти, че е международен арбитър. Да, това е един от нашите двама нашите съдии на FIFA по плажен футбол. Той е част от съдийския състав на шампионската лига в Назаре, което ще се проведе началото на юни. Другия ни международен съдия Влади Ташков, който в момента е на терена. Той дори вече има участие. Беше на квалификациите в Салу, курортен град близо до Барселона. Квалификация за световни плажни игри, които ще се проведат в Парагвай. Също така ще вземе участие в, на турнира. На турнира в Минск за европейските олимпийски игри. Значи и съдиството така набира скорост. Да. Мога да кажа, смело да кажа, че основата беше положена преди 9 години. И оттам нататък започваме да се развиваме и наистина са доволни и Международната федерация е много доволна в момента от представянето на двамата ни съдии, което е показателно, че получават все повече и повече турнири. Еми, да има повече такива и да се проведат и семинари. Провеждат се редовно семинари за съдии. Благодарение на Българския футболен съюз и на съдийската комисия. Такива семинари се провеждат редовно. Дори сега, преди началото на турнира, имаше семинар на съдиите по плажен футбол. Проведоха си и физическите нормативи тук в Варна, така че в тази работа наистина се работи професионално. Стоян Алексиев, дългогодишен също. Да, известен. Да. И съдя в А група, и след това и международен съдя по плажен футбол. В момента е отговорник за съдиите по плажен футбол. Върши перфектно своята работа. Така, адмирации, да се надяваме да продължат да израстват. Отбелязваме едно страхотно изпълнение на Иля Капленко, което разтресе на пречната града. Вече е пазена вратата от Михай Портареско. Така Арлет Василе даре шанси на втория си вратар да се изявява. Да, при този резултат най-накрая му се даде и шанса и на него. Също младо момче, да. Видяхме, че Баландин напусна, така че Николай Игнат има възможност да го застигне. Да, има възможност да изравни. Има време, обаче. Да, и не знам колко остава до края на срещата. Предполагам, че съборника на Баландин Момладзе ще му попречи, ще се опита, т.е. Да. В игра е Николай Игнат, така че така, това може би е интригата. Дали футболистът с номер 11 в син спортен екип ще се разпише и да хвърли в потрес Симеон Христов. Какво ще прави с наградата за голмайстор? Да. Имало ли такъв случай? Предполагам, че имало двама със Да, разбира се. Даже наскоро видяхте в английското първенство, че трима футболисти завършиха с... Но там са подготвени. Да, но там са подготвени винаги, да. Бяха направили 2 купи, 3 награди за голмайстор. Мисля, че няма да има проблем. Ако трябва, ще разделиме купата на 2. Може двамата да си я вдигнат там, да си я поделят. По-важно е, че наистина има настроение тук и в двата отбора. За разлика от предишните дни, когато имаше леко покачване на негативно напрежение и емоции, днес всичко е позитивно. Да, мисля, че това ще бъде перфектният завършек на турнира. Много града. Да, и за пореден път се доказва, че на терена и в хотела, където са отборите, цари една изключително приятелска атмосфера. Иначе това, което се случва на терена, то си остава на терена. След като приключи срещата, мисля, че всичко минава вече на приятелска основа. И поне с всички отбори, така ще има ли коктейл, изпращане? Сега трета града след прекрасен удар на Пернай. Ами той беше, така да се каже, вчера с ръководителите на всички отбори, където хората подчертаха, че са изключително доволни от условията, които им бе предоставено. И да благодариме на община Варна и на господин Димитров за това, че предостави такива перфектни според тяхната думи условия за провеждане на този турнир.
Така, няма да искам да споделяш подробности от Сайонара партито, както и в другите спортове. Надявам се, както и ти каза, всичко им преминало. Важното, че има така тенденция и амбиция за продължаване на взаимно сътрудничество и за разрастване на тези отношения. Да, така е. Споменах вече, че поляците питат кога ще... Няма търпение да дойдат. Колоритния президент на отбора на Динамо Батуми ни попита кога ви приключва държавното първенство, за да ни покани на турнир в Батуми. За Молдова разбрахме вече, Пернай също. Да, за Пернай той е готов по всяко време да дойде, така че... Сега именно той пропуснал отлична възможност да обележи второ попадение. Продължава здрава битка, въпреки негативния резултат не се предават младоците от Русия. Не, няма. До края, мисля, че до края на срещата няма да се предадат. Ще се опитат да направят всичко възможно да отбележат още един гол. Ако може и 32 номер да го отбележи. Ако може и той, да. Все пак дори индивидуална награда да спечелят, все е постижение. Абсолютно, да. И тези млади момчета мисля, че го заслужават. Така ти спомена преди малко, имаш ли фаворити за MVP, за най-полезен играч? Ами, много трудно ще бъде това решение, което... Значи Игнат, освен за гол майсторския приз, показва едни изключителни игри. За мен е той, както и... Значи тези двама футболисти, които спора за гол майсторския приз, мисля, че така изпъкнаха спрямо своите съотборници и спрямо другите отбори. А при вратарите? Ами при вратарите, мисля, че вратаря на Молдова за момента е номер едно. Се очертава да обират доста награди. Да, да. Така, последни секунди на този двобой, нека да му дадем дължимото. Предпоследния в нашата програма. Молдовският тим води убедително с 9 на 1, ако не се лъжа, тъй като пропуснахме вече доста тук от развитието. И ще запише четвърта победа, която със сигурност го прави и победител. Ето, край последния серийски сигнал на този двобой. Убедителна победа на Молдова срещу Академия Спартак Москва до 23 години. Така че молдовците са победители в третото издание на Варна International Beach Soccer Cup 2019. След купата те ще получат след последния двобой, който ще започне буквално след броени минути, така че няма да прекъсваме нашето пряко предаване. След краткия поздрав очакваме и отборите тук на МФК Спартак. Алексей Капсалон и Игнат Николай Хетрик. Докато за Академия Спартак Валери Баладин се разписа. Следващия матч е между тимовете на... Поздравяват се двата отбора. Наистина, предполагам, сте останали доволни. Поредния резултатен двобой. 10 попадения. Молдовците заслужено оказаха, че са най-силният, най-комплектованият тим, най-балансираният във всички линии. Именно за това претендират и за голмайсторския приз, за най-добър вратар, освен отборната купа в на преварата.